Здравейте, казвам се Мария от София. Счетоводител съм, главен счетоводител, водя изключително бездвижен начин на живот, пред компютъра с страшно много работа. Имам дискова херния от 2009 година, която съм лекувала и с конвенционална и с алтернативна медицина без особен успех. Откакто ползвам Painless от почти 2 месеца, добавих сега и колаген, се чувствам идеално, изобщо не усещам тази дискова херния, мога да правя движения във всички посоки, без никаква болка, без абсолютно никаква болка. Бях толкова впечатлена от този продукт, че подарих на сестра ми Painless и женско здраве, която имаше рождения ден, имаше голям проблем с цикъла, много болезнен цикъл, с обилно кървене, много проблематичен. И тя още на втория ден почувства облегчение. Веднага се промени цялото й състояние, настроение, болките изчезнаха, кръвотечението намаля и до ден днешен тя се го прилага Painless с женско здраве и се чувства перфектно, идеално се чувства. Също така един мой познат с големи болки в тазобедрените стави чувства облегчение много бързо и сега вече напълно са му изчезнали болките. Изобщо не усеща болки в тазобедрените стави. Започна да третира и коленете, за тях е необходимо повече време, но вече има първите проблясъци за коленете, болките намаляха. И последно искам да благодаря на Венета Медникарова от Стара Загора и на Бисера Карайкова специално, че ме запознаха с тази уникална компания, с тези уникални вълшебни продукти, които аз ще ползвам и ще препоръчвам на всички. А вие сте Стара Загора? Аз съм, родом съм оттам, но живея в София. Роднините са в Стара Загора. А има ли други от Стара Загора? За сега нямам още. Добре, чудесно, защото знам, че там вече доста силно се развива екипа. Чудесни резултати, благодаря ви, бяхте много конкретни и изчерпателни. Благодаря ви,